Добро утро, това са новините по света и у нас в 9. Предложението за частично разплащане към строителните фирми ще бъде внесено повторно за гласуване в Народното събрание. Това написа във Фейсбук премиерът Кирил Петков, след като на среднощното заседание парламентът не прие да разреши на АПИ да се разплаща с фирмите, които поддържат републиканската пътна инфраструктура. Днес в Народното събрание ще бъде изслушан и Любомир Каримански, единственият кандидат за управител на БНБ. След това депутатите ще гласуват и кандидатурата му. Сега с подробности включваме Цветелина Катанска от парламента. Добро утро! Добро утро! Всеки момент се очаква да започне днешното заседание на парламента. Много трудно може да се прогнозира какво точно ще се случи, тъй като по отношение на разплащането на парите за пътища, вчера депутатите дискутираха повече от 4 часа, а малко преди полунощ отхвърлиха категорично предложението да бъдат изплатени над 600 милиона лева. Останалите над 500 милиона също ще бъдат изплатени, но след изрична проверка. Срещу това обаче се обявиха от Има такъв народ, чието министерство е това на регионалното развитие и благоустройството. Мотивът е, че по този начин ще се натовари самото министерство и не се знае как точно ще стане разплащането. По отношение избора на управител на Българската народна банка, единственият кандидат, който ще бъде изслушан, е Любомир Каримански, след като в неделя другият кандидат, Андрей Гюров от Продължаваме промяната, се отказа. Тогава той обяви, че не е срещнал достатъчно подкрепа и че не се чувства достатъчно силен за да застане на този пост, без да предизвика раздори в коалицията. До сега повечето от партиите тук са обявили, че ще гласуват срещу кандидатурата на Каримански. В случай, че тя бъде отхвърлена, Народното събрание трябва да обяви нов конкурс. До избора на нов управител ще продължи да управлява досегашният Димитър Радев. Това е за сега от мен. Благодаря ти, Цветелина Катанска, на живо от парламента. Наистина много тежък и интересен ден се очаква. Ще го проследим. Премиерът Кирил Петков коментира липсата на решението по темата на Народното събрание. Във Фейсбук той написа: обещах на строителните фирми, че 655 милиона лева ще бъдат разплатени веднага и останалите 50% след проверка и одобрение на парламента. Това решение гарантираше от една страна 655 милиона лева веднага за строителите, а от друга работещ механизъм за прозрачно изразходване на средствата пред очите на цялото общество. Продължаваме промяната. БСП и Демократична България направиха точно това днес, което обещах на строителните фирми. Партиите, които гласуваха против, се виждат долу на таблото. От днес държавата изплаща по 70 лева великденска добавка към всички пенсии. Това съобщи социалният министър Георги Гьоков в денят започва. Той посочи, че в момента работна група изчислява по какъв начин да бъдат осъвременени пенсиите от лятото, след като отпадне COVID-добавката от 60 лева от 1 юли. А иначе средносрочната рамка на минималната работна заплата е била направена преди да се вземат предвид резултатите от войната в Украина и повишаването на цените. Затова те няма да приемат замразяване. Напротив, ще настояват за ново увеличаване, след като през април минималната работна заплата стана 710 лева, допълва Гьоков. От 2 милиона и 30-40 хиляди, около 1 милион и малко получават минималната пенсия, което никак не е добър атестат за пенсионната ни система, но това е следствие от политическите решения. Ще настояваме за увеличаване на минималната работна заплата като възможност и като лост за вдигане на доходите на българите и не само на тези, които са на най-низките доходи, но и на всички. Международният валутен фонд намали прогнозите за световния растеж. Причините за това са пандемията и руската инвазия в Украина. Това заяви управляващия директор на фонда Кристалина Георгиева. Финансовата институция ще понижи прогнозите си за 143 икономики, представляващи 86% от световния брутен вътрешен продукт. Все пак, повечето държави ще запазят положителен растеж. Това заяви Георгиева по време на изказване пред фонда на Карнеги за международен мир в Вашингтон.
Прогнозата ни се влоши значително до голяма степен поради войната и нейните последици. Инфлация, финансово затягане и чести широко обхватни затваряния в Китай, които се отразиха на глобалните вериги за доставки, също натежаха върху икономическата активност. В резултат прогнозираме понижаване на световния растеж както за 2022, така и за 2023 година. Ако разгледаме това въздействие в човешки план, най-драматично е по отношение на цените на храните. Защо? Защото се задълбочи продоволствената несигурност в много части на света. Към войната в Украйна силни експлозии са били чути в Киев в ранните часове днес. Това съобщават местни медии. Сирени за въздушно нападение са задействани в цяла Украйна. Жителите на много украински градове се подготвят за нови руски нападения, след като късно снощи потъна руският ракетен крайцер Москва. Русия съобщава, че взрив на боеприпаси е предизвикал пожар на борда, а по-късно при тегляне на буксир корабът е потънал. Украйна обаче поема отговорността за потапянето на Москва и каза, че крайцерът от съветско време е бил ударен с ракети Нептун. Екипажът от близо 500 моряци е евакуиран. Според Пентагона, загубата на крайцера ще се отрази на боеспособността на Русия. И за финал ще ви заведем в Синята гора. Така се нарича местност край белгийския град Хеле, недалеч от Брюксел. Там всяка година хиляди туристи се стичат, за да се насладят на невероятни пейзажи. В тази местност през месец април ежегодно се появяват красиви сини полета. Те са обсипани с диви зимбюли, уникални с плътността си и красотата на цъфтежа. Пейзажите от сини камбанки се разкриват единствено по това време на годината за период от 7 до 10 дни. Туристи от цял свят, привлечени от лазурните гори, идват тук, за да заснемат невероятни фотографии и да се потопят в приказния свят на сините килими в дивата гора. За още новини следете и сайта ни bntnews.bg. Останете с 100% будни. Преди това е прогнозата за времето с Влади Ковачев. От дежурния екип, спокоен ден!